Моят творчески път е свързан с този на Варненската опера. Аз имах щастието да участвам в нейното основаване и създаване през 1947 година. Всички, които бяхме артисти, додахме артисти в създаването на тази опера, бяхме млади, неопитни, за пръв път щяхме да стъпим на оперната сцена и се вълнувахме много от това дали ще можем да се справим с задачата и аз особено се безпокоях дали ще мога да преодолея този сценичен страх, който има във всеки артист, а в мен като че ли беше в много голяма доза. Но в работата намерих много радост, много съчувствие и съучастие така от страна на моите колеги и на ръководството. Наш ръководител, за наша голяма радост и щастие, беше народният артист Петър Райчев, който с много умение, с много такт и любов към нас успя да ни въведе в първите наши стъпки на сцената. Първата ми роля е ролята на мадам Бътерфлай от Пучини. За нея се спомням за това, че много се вълнувах, работех я, непрекъснато мислех за нея и се страхувах много дали ще мога да преодолея този сценичен страх, който чувствах в себе си. Това, разбира се, не се отрази на моята изява после, защото още като излязах и видях публиката, се мобилизирах и успях да преодолея всички тези притеснения, които чувствах в себе си. Но по-скоро като първа роля винаги смятам тая на Сантуца от Кавалерия Рустикана, защото това беше вече първата ми отговорна роля. Докато в Бътерфлай бях дубльорка, тук се разчиташе вече само на мене. След това вече се заредиха много партии. В разстояние на 30 години съм участвала в повече от 27 големи роли, между които вече казах, Кавалерия, Тоска, Аида, Евгений Онегин, Татяна, Дама Пика, Лиза, Княз Игор, Дон Карлос, Бал с маски. Не мога да кажа коя ми е най-любимата роля. Всъщност това беше Тоска, Аида, Лиза и Евгений Онегин. Трубадур също Леонора. Но аз съм обичала всичките си роли и на всички съм се радвала и с еднакво чувство за отговорност съм пристъпала към тях. Лиляна Анастасова е истински драматичен сопран. Няма друг театър, който да се похвали с такъв драматичен сопран като нея. Освен това, тя е изпълнявала и то много успешно чисто мецо-сопранови партии, както например Еболи от Дон Карлос. Във всички мои роли тя ми е била винаги, аз съм бил и тя, партньори сме били, както например Княз Сигур, Ернани, Аида, Тоска и всички други партии. Освен това и първата си стъпка на сцената в ролята на Княз Сигур направих с моята колежка Лиляна Анастасова. Тя изпълняваше ролята на Ярославна. Характерното за нея беше той, че тя не е само добра певица, а и отличен партньор на сцената. И никога не играе само за себе си. Винаги гледа да помогне на своя партньор. Освен това, със своето компетентно изказване, винаги е била в помощ на младите артисти. Приятно е да се говори за човек на изкуството, като заслужилата артистка Лиляна Анастасова, отдала повече от 30 години за популяризацията на оперното изпълнителско майсторство. Варненската опера, аз като нейн дългогодишен диригент, можем да съжаляваме, че тя вече не пее. В паметта на нас, професионалистите и на слушателите, ще останат завинаги високите постижения на Лиляна като първи драматичен сопран на операта, чието прояви бяха висока точка на изпълнителство. Ще припомня някои от тях.
Сантуца от операта Кавалерия на Маскани, Тоска от едноименната опера на Пучини, Леонора от Силата на съдбата от Верди, Елеонора от Трубадур на Верди и много други. Богатата звукова палитра, широкия изравнен гласов диапазон, страстната емоционалност, динамическа контрастност и богатия артистичен дар на Лиляна Анастасова бяха и са винаги оценявани високо от специалистите и любителите на оперното изкуство в нашия град, страната и чужбина. Дълго време Варненската опера ще търси певица от ранга на заслужилата артистка Лиляна Анастасова. Uccide da sacro